Здравейте, с мен Краси. Днес ще си поговорим за много интересна тема. Защо хората затостяват от консумирането на бързи храни. Затостяването е глобален здравословен проблем, който засяга милиони хора по света. Един от основните фактори за неговото разпространение е промяната в хранителните навици в съвременното общество, включително повишената консумация на бърза храна или още по-известната като фастфуд. Това включва храни като бургери, пици, пържени картофки, газирани напитки и различни видове други закуски, както и сладкишчета и вкусни неща за нас и за децата ни. Тези храни, макар и вкусни, лесни и бързи като достъп и уникални за консумация, често водят до сериозни здравословни проблеми. Ето ви и 5 причини защо качваме килограми, когато ядеме фастфуд. Първо, високата калоричност на бързата храна. Основната причина, поради която хората затлъстяват от бързата храна, е нейното високо съдържание на калории. Бургерите, пиците и други подобни храни са изключително калорични. Например, един вкусен среден бургер. Той съдържа в себе си средно между 500 и 1000 калории, в зависимост от съставките, които съдържа. А ако към него добавим едни уникални пържени картофки, даже с чесново сосче, средно се получава около 1500 калории, които приемаме. А това е почти целият прием калориен, който са изчислили учените, че трябва да приемаме за един ден. Тези калории често идват от мазнини, захари, рафинирани въглехидрати, които са бърз източник на енергия, но нямат дълготраен ефект и засищане. В резултат на това човек може да се почувства гладен съвсем скоро след тяхната консумация, което го подтиква към допълнително хранене и съответно прием на още калории. Втората причина за затостяване е ниската хранителна стойност. Бързата храна не само че е калорична, а и е бедна на важни хранителни вещества. Тези храни могат да бъдат адски вкусни и много засищащи за дадения момент, но те не могат да ни дадат нужните витамини, минерали и фибри, от които се нуждае всеки един човек, камо ли подрастващите. Липсата им може да доведе до голям здравословен дисбаланс в организма. Освен това, кара човека да бъде в ситуация да иска да консумира още и още храна, защото чувства невероятен глад. Отделно има и липса на енергия, липса на мотивация, а самото ни тяло търси още и още храна, защото се опита да компенсира дефицита на липсващите вещества. Третата причина за качване на килограми може да ви се стори смешна, но е факт. Лесният достъп и удобство. Или, когато ни мързи, предпочитаме да се обадим по телефона на някой от фирмите за доставки, да си поръчам нещо бързичко и вкусничко. Една от основните причини, поради които бързата храна е толкова популярна, е нейното удобство и достъпност. В забързаното ежедневие на хората, приготвянето на здравословната храна изисква време и усилия, докато бързата храна е лесно достъпна и се приготвя от други хора на момента. Ресторантите за бързо хранене излъчват такъв приятен аромат, че те кара да спреш и да си вземеш, а те са буквално на всеки ъгъл. Четвърто, високото съдържание на захари и мазнини. Бързата храна често съдържа големи количества добавени захари и нездравословни мазнини. Захарите, присъстващи в газираните напитки, десертите и дори сосовете за бургерите, могат да доведат до бързо покачване на кръвната захар, което води до енергийни пикове и спадове. Тези колебания в енергийното ниво могат да доведат до чувство на умора и нова нужда от консумация на захар, за да се компенсира липсата на енергия. Мазнините, особено наситените и трансмазнините, които често се използват в бързата храна, заради тяхната стабилност и вкус, са свързани с повишаване нивата на лошия холестерол и увеличаване от риска за сърдечно-съдови заболявания. Освен това, тези мазнини допринасят и за натрупването на излишните лесни мазнини, особено около корема, което е основен фактор за затлъстяването. Петата причина, поради която качваме килограми, много е смешна, но е супер интересна. Маркетинг и реклама. Маркетингът и рекламата на бързата храна играе значителна роля в нейното популяризиране. Компаниите, които произвеждат бърза храна, често използват
агресивни маркетингови стратегии, насочени към децата и младите хора, като предлагат привлекателни опаковки, промоции, играчки и други стимули. Тези стратегии създават асоциация между бързата храна и положителните емоции, като удоволствие, забавление и награда. Рекламите често представят бързата храна като социално приемане и желание, което подтиква хората да я консумират по-често. И естествено, по-големи количества, дори когато не са гладни. Това води до създаване на нездравословни хранителни навици още от ранна възраст, което се запазва и до преклонната. И сега ще ви дам шеста причина, която е бонус от мен. И тя е липсата на физическа активност. Уау, кой би се сетил? Консумацията на висококалорични храни сама по себе си води до затлъстяване. Затова трябва да се опитате поне да ги изразходите чрез физическа активност. За съжаление, съвременният начин на живот често е свързан с дълги часове прекарани в седнало положение, в компютъра на работа, в автомобила по време на пътуване, пред телевизора у дома. И винаги имаме извинение, че нямаме време за спорт. Липсата на достатъчно движение означава, че излишните калории, приети чрез бързата храна, не се изгарят, а се натрупват под формата на телесни мазнини. Комбинацията от висок калориен прием и ниска физическа активност е основната причина за нарастващата честота на затлъстяването при много хора. В заключение мога да кажа, че затлъстяването, причинено от консумацията на бързата храна, е резултат от комплексното въздействие на различни фактори. Висока калоричност, ниска хранителна стойност, лесен достъп, добавени захари и мазнини, агресивна реклама и липса на физическа активност. Благодаря ви, че бяхте и днес с мен. Аз съм Краси от Клубът на мама. Чао и до нови срещи!